магията на творчеството, за пиршеството на победата и за ужасът от поражението, за опиянението на откривателството и за мъките на търсенето, за радостта от живота и за умаята на спомените, за безумието на фантазията и за безкрая на въображението, за взривовете на вдъхновението в монолог за двама. Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с предаването на радио Веселина монолог за двама. Днес гостът в студиото е актьорът Коста Цонев. Здравейте, господин Цонев, и добре дошъл. Наистина безкрайно ви благодаря, че се съгласихте на този разговор. На пулта, скъпи слушатели, дежурен музикален редактор и звукорежисьор е Стоян Денчев, а аз съм Даниела Стрелкова. А сега по традиция в предаването ще припомня някои факти от биографията ви, господин Цонев, на нашите слушатели. И така, Коста Цонев е роден в София на 3 юни 1929 година, но е записан на 10 по грешка, така че сега празнува 2 пъти рождения си ден. Майка му е гъркиня, а баща му добруджанец. Мечтае за технически науки, но една любовна история го прави актьор. Завършва специалността актьорско майсторство във ВИТИС Кръстю Сарафов в класа на професор Стефан Сърчеджиев. През 1952 година е назначен в Младежкия театър, но 14 години по-късно, по времето на гоненията на режисьора Вили Цанков, го уволняват и го изпращат в Пернишкия драматичен театър. Малко по-късно колегата му Андрей Чапразов, Бог да го прости, го взима в трупата на театъра на поезията и естрадата. Коста Цонев е един от основателите на драматичен театър София, където остава до пенсионирането си преди няколко години. Ще спомена само няколко от многобройните му театрални роли. Дон Жуан от Каменния гост на Пушкин, Жак от Както ви се харесва, Тибалт от Ромео и Жулиета и Ричард III от едноименната пиеса на Шекспир, Меки Месер от опера за 3 гроша на Брехт, Крал Драгобер от Кралския браснар на Луначарски, Агностос от Езоп на Фигейредо, Алберт от Скъперникът рицар на Пушкин, Тетерев от Еснафи на Горки, Героят от Картотека на Тадеуш Ружевич, Джеймс Тайроун от Дългия път на деня към нощта на Юджин Онил, Чурбаджи Петко от Първите на Петко Тодоров, Рене Галимар от М. Бътерфлай на Дейвид Лонг. В момента участва в постановките на театър Галерия Бояджията от Доналд Чърчил и Портрет от Тина Хау и в Сън от Иван Радоев в драматичен театър София. Сред многобройните участия на Коста Цонев в телевизионния театър ярко се открояват Дон Кихот от мюзикъла Човекът от Ламанча по Сервантес, режисьор Гриша Островски, и Холстомер от Холстомер или Историята на един кон от Лев Толстой, режисьор Вили Цанков. Многобройни са и ролите на Коста Цонев в киното, затова също ще спомена само няколко от филмите с негово участие. Дебют в Тревога на Захари Жандов, Командирът на отряда на Дучо Мундров, Бедната улица на Ирина Акташева и Христо Писков, Свобода или смърт на Никола Корабов, Басейнът на Бинка Желязкова, Сватбите на Йоанна Сен на Вили Цанков, Спасението на Борислав Пунчев, Жребият на Иванка Гръбчева, Баща ми Бояджията, В тиха вечер и филмите с героя на Богомил Райнов, Емил Боев, Господин Никой, Необходимият грешник, Голямата скука, Умирай само в крайен случай, Няма нищо по-хубаво от лошото време. И сега ми се иска след така, това е мое задъхано четене, да започнем с естрадата, за която знам, че вие много държите. Помните ли първото си появяване на естрадата? И въобще за вашите за естрадата срещу тези, които я обявяват за халтура? Първото, когато го смятам действително естрада, на 7 години поставих и играх в Снежанка и 7-те джуджета в едно дворно представление в нашия двор. Завесите не бяха от плюша, черги, обикновени черги. И аз играх, т.е. адаптирах пиесата Снежанка и 7-те, т.е. разказа Снежанка и 7-те джуджета. Направих специална адаптация за Добруджанския квартал. Играх няколко роли там.
И принца, и ловеца, и гласа на огледалото. Един много лош номер ми направиха джудженцата, защото последна сметка тогава нямаше пазарна икономика, но родителите бяха възмутени, че им давам по 20 стотинки. Вика, ако не им дадете по 30 стотинки, те няма да играят. А те са опасно да изиграят 7-те джуджета. Но, значи, както и де, точно от тогава, когато съм бил на 7 годишна възраст, датира моята изява. Освен това, аз като едно, дето казва, Сило с турба не седи, имитирах абсолютно всички интересни личности и персонажи в нашия квартал. И ги учители, и попове, и всеки квартал си има луд. Най-много успех имах с Лудия, който го имитирах. Освен това бях научил наизуст много разкази на Чудомир. Убийство, не съм от тях как сейки. И оттам ми тръгна. Просто не мога да ви кажа точно деня и часа, но е много отдавна. Халтурата, специално халтурата. Това е, някой казва, че това е лоша дума, но за мен халтура е всичко, което не е в държавен театър. И смятам, че понякога даже халтурата е по-добре от това, което ние правим в държавните театри. И затова аз тая халтура не смятам за обидна. Даже наскоро предложихме Калоянчев, понеже 48 година ние бяхме бедни студенти, гладни. То слава Богу, че Сърчижев от време на време ни, нашия професор ни канеше в неговия дом. Да се облажвахме от хубавите гозби, които готвеше неговата съпруга. И му казах, Кала, ние така ще умрем от глад. Дай да изиграем някаква сценка. И така изиграхме една сценка политическа и с нея почнахме да играем по заводи, по фабрики, по естрадни на такива, по 9 септември, по 8 март, за пасички, за кремвирчета. Не за пари, действително, бартер играеше, бартерни сделки. Официално мога да кажа, че започвам някъде от 1948 година, но неофициално от 7 годишна възраст. Това значи, това е било някъде към 37 година, 36 година. Професор Любомир Тенев, лека му пръст, пише за вас, цитирам, казва, че той е съвършен техник, мисля, че той е съвършен партньор. Кога за първи път на сцената усетихте, че владеете положението? Защото ми се струва, че именно това е бил момента, в който сте започнали да се превръщате в съвършен партньор. Вижте какво, аз съм, може би във всички пиеси съм се саморежисирал. Това саморежисиране идва от факта, че веднага след като постъпихме в театрите 52-53 година, в София се върнаха някакви личности, повечето дъщери и синове на велики министри български, които учили недоучили, почнаха да ни режисират в театрите. И се оказа, че те хабер нямат от режисура, защото, и ние като актьори нямахме хабер, но аз имах едно лично чувство, някакъв личен критерий, някаква вътрешна нагласа, която ми подсказваше точно кое е верното и кое не. Аз направо много пъти съм си правил експерименти с тези млади режисьорки, като всеки ден съм им предлагал нещо ново. И всеки ден съм получавал невероятни повика. Ето това е. Това е Коста, друго въобще не. Това е истината. На други ден напълно противоположно. Коста, как? Боже го, това е, истината е това. Само това, дръж го, запази си го и това ще бъде. Но, слава Богу, че следващия ден пак измислях нещо трето. Докато един прекрасен ден вече в моя живот нахлуха, т.е. дойдоха и чужди режисьори. Първият чужд режисьор, който дойде, беше от Румъния, Кион Кожар, който постави пиеста журналисти в Младежкия театър. Той човек ме бръмна. Ние почнахме да си играем, както си знаем. Пак той не вика, и знаете, господа, т.е. другари, това, което правите, няма нищо общо с това, като аз искам. Мизансцена не може да се го измислите. То е строго определено решение мое, което доизяснява моята партитура, режисьорска партитура. Т.е. мисълта, философията на автора. Всичко е математика.
Аз останах като гръмна. Той почна на черта кой какво да прави, даде на всеки по нещо, много дребно нещо. След това един друг български режисьор така изкристализира, толкова добър стана, той се нарича Вили Цанков, че по същия начин с една дребна думичка, с две изречения, той ми обясняваше какъв е моят образ. Най-дребното, например, този човек ме кара, виж какво сега, твой е нервняк, ти си главен такъв журналист, главен редактор на този вестник, но ти си едно синджирче, викам, иска да върши непрекъснато в ръцете си. Това синджирче ме взриви. Това синджирче ми даде ритъма, това синджирче ми даде настроението, това синджирче ми даде отношението към хората. Тоест, едно режисьорско обикновено просто решение, просто фатка, както ние казваме, актьорите му помогнат да разбера какво нещо е режисурата. Вили Цанков също, по същия начин. Ставаше въпрос даже за тая великолепна българска пиеса Първите. Аз бях много против имат против тая пиеса и викам, глупости, Вили, аз не мога да изиграя, по никакъв начин не мога да изиграя Чорбаджи Петко. Той ме гледа и вика, слушай бе, глупако дълъг актьор. Аз искам да направя тая пиеса икона. В момента, като ми каза, искам да направя икона, нещо блесна в мен. И аз разбрах за какво става дума. И действително след това спектакъл стана уникален. Стана невероятен. Да, вие всъщност така отговорихме. Спирите ме, защото аз като почна да говоря, никой не може да ме спре. Да, междувременно вие отговорихте и на въпроса ми за това какво ви свързва с Вили Цанков. Да. Сега разбирам какво, но след малко ще продължим. Не, с Вили Цанков трябва да обясня точно какво ме свързва. Затова не съм изчерпал въпроса, по-късно ме го задай. Добре. Актьорът Коста Цонев е днешния гост на предаването Монолог за двама. Господин Цонев, преди да продължим с разговора си за Вили Цанков, можете ли само да ми кажете колко роли сте изиграл за тези близо 50 години в киното и в театъра? Аз не успях да установя. Покрай това мое честване вече се обърках колко роли, какво съм играл, къде съм играл и как съм ги играл. Примерно за театъра не мога да ви кажа. Аз просто не съм счетоводител, нито най-малко съм мислил за това, че на времето, след време ще трябва да давам обяснение колко роли съм играл. Но слагам средно, аз съм 50 години на сцената, слагам средно, да кажем, по 3, по 4 роли на година. Аз смятам, че са повече, но айде, 4 роли слагам на година, това са някъде 150-200 роли. В театъра, в киното мога да ви кажа, че това са някъде, може би, към 80 заглавия. Но като бройки, това са някъде към 200, защото знаете, че по някое едно заглавие, примерно Изгори за да сретиш, са 15 серии. Дом за нашите деца са 25 серии. Жребият 6 серии, 7 серии. Сам след вълците на всеки километър. Това са все серийни филми и като бройки са много, значи някъде към 200. За естрадата, за телевизионния театър също не мога да ви кажа точно бройката колко, но не е по-малко от 30-40 участия в това. А да не говорим и за хилядите ми участия по естрадата извън България, която съм обиколил на оверлок всяка година по 3-4 пъти. Да, сигурно е трудно вече там да се изчисли, но мен ми се иска пак да се върнем на работата ви с Вили Цанков върху филма "Сватбите на Йоан Асен". Приятелски или професионалният дълг към апостол Карамитев, лекъм образ ви така даде кураж да продължите неговата работа? Обикновено в такива случаи най-малко питат актьора. Никога не съм допускал аз, че мога да изиграя, да продължа ролята на апостол Карамитев. Никога въобще не съм и сънувал такова нещо. Първата ми работа беше да си помисля кой актьор български горе-долу прилича на апостол Карамитев и ако прилича, би ли могъл до някъде просто да върши ролята на апостол. Мислих, съчинявах, вързвах актьори, вързвах физиономии. Не се получава, докато един ден ме викнаха горе в киноцентър и ми казаха: Коста,
ти трябва да продължиш ролята на апостол Краймитев. Това ми падна като гръм върху главата, 220 хиляди волта. Отрепаме, но аз занемях. Викам, как аз ще играя? Ти ще играе, защото ти единствено знаеш какво трябваше да изиграе апостол Карамитев. Те бяха прави, защото за разлика от всичко друго в киното, за първи път в българското кино ние репетирахме сценария на сватбите на Йоан Асен като пиеса. Ние репетирахме сватбите на Йоан Асен месец и половина в дома на Вили Цанков и ние знаехме всичките си текстове като пиеса. Ние можехме да изиграем сватбите на Йоан Асен и в Народния театър, и всеки друг театър. Можехме да изиграем. Тоест, аз знаех апостол Карамитев как би го направил. Сега, има и друг много етичен момент, че всеки може да каже, ето на апостол игра, пък сега аз ще играя, вижте, как аз пък играя тая роля. Това вече за мен беше неприемливо и аз просто се стараех горе-долу да загатна, леко да загатна какво би искал да направи апостол Карамитев. Смятам, че това беше най-удачното решение. И Вили Цанков беше съгласен с моето решение. Въобще да не се изхвърлям, а леко просто да подсказвам за какво става дума. Верно, че това беше една трагедия, която изживяхме. Спомням си, че на първия снимачен ден, когато аз облякох дрехите и сложих брадата на апостол Карамитев, сложиха камерата, аз не можах да проговоря, сълзи се стичаха от очите ми, погледнах наоколо, всички ревяха. Вили Цанков каза най-необходимото нещо. Вика, край на снимките днес, утре започваме пак. Да, на другия ден продължихме снимките и така, слава Богу, завършихме този филм като един художествен факт за последната дейност, последната работа на апостол Карамитев. Радвам се, че така стана. Те искаха да спрат въобще филма и да остане като документ за последната творба на апостол Карамитев, но така, според мен, стана много по-добре, че въобще филм беше завършен. Малко, като се гледа сега филма, малко хората се объркват от това, но като знаят, че нещата ги завършвам аз, работата се оправя. Лошото е, че имаше сцени, които по средата и даже в началото на филма не беше заснел. Вие знаете, филма се започва от началото или се почва с края, па по средата, па след това зависи от какво време се снима, дали пролет, зима, лято. И това малко обърква, но според мен нещата дойдоха на мястото си и затова смятам, че това беше едно много добро решение. Вече има дума в публиката, която може да каже, но навсякъде отзивите бяха едни, че много добре сме направили, че сме завършили и това е един художествен паметен, той е велик, голям български актьор. В студиото на Радио Веселина в предаването Монолог за двама продължаваме разговора с актьора Коста Цонев. Господин Цонев, една от коронните ви роли, ако мога така да се изразя, Дон Кихот от мюзикъла Човек от Ла-Манча по Сервантес, а друга е Дон Жуан от Каменния гост на Пушкин. А пък вие в едно интервю казвате, цитирам, един Дон Жуан винаги може да бъде Дон Кихот. Какво имате предвид? Обяснете ми тази своя мисъл. Имам предвид това, че Дон Кихот може да бъде Дон Жуан. Тоест, имам предвид всеотдайността, преданността, изгарянето в това желание да притежава Дулцинея. Това е едно Дон Жуановско решение. Специално, може би, съм имал предвид себе си, защото много хора му прекват, че съм Дон Жуан. Верно, не мога да се оплача. Имал съм успех голям между жените, но Дон Кихотовското винаги е било на първа линия. Винаги било на първа линия. Даже при обиди, даже при неща, които един обикновен човек биха го раздразнали, биха го накарали даже да посегне на жена,
аз съм ги решавал проблемите много философски, много дълбоко, много умно, много Дон Кихотовско. Даже последно това, което сега в момента пише като мемуари, ще има заглавие Дон Кихот от Красно село. Да, аз точно това исках да ви питам. Озаглавили сте мемуарите си Дон Кихот от Красно село. Те предстоят, доколкото знам, всеки момент да излязат или не още? Не, те са сега е черната работа, черната обработка, защото аз като съм писал, съм се забрал, т.е. не съм писал, съм говорил на касети, съм написал 30 касети и при обработката на тези касети се оказаха някъде 600-700 страници. Никой няма да ми чете мемуарите 600-700 страници, въпреки че всичко е неизмислено. Всичко, което съм преживал, е написано точно едно след друго по един специален ред. И аз смятам, че е доста интересно. И просто ме боли, когато, ако ми кажат, махни този пасаж или други пасаж или трети пасаж, предпочитам да махна някои неща, които съм философствал, защото на актьора не е присъщо много до философство, той трябва да работи, да действа. Моите мемуари са мене такива интересни и смятам, че той, който ще ги прочете, няма да загуби. Напротив, ще бъде много доволен, много радостен, много весел от това, което ще при, въпреки че някои са много тъжни, даже до сълзи могат да накарат човека, защото живота ми е бил жесток. От 14 годишна възраст съм останал сирак без баща и от 14 годишна възраст съм почнал да се боря с суровия живот, както казва в нашия квартал, с тези две ръце, без Войчо Владика. Но вие сте сладкодумен. Аз изпълням едно по-старо мое интервю с вас на вашата вила в Бистрица, когато си хапвахме череши и аз не можех да се откъсна, така ви бях зяпнала, толкова сладкодумно разказвате. Но да се върнем към заглавието Дон Кихот от Красно село. Много мои колеги пишат за вас, че светоусещането на испански идалго е вашата тема в изкуството. Дори ви задават този въпрос и в разни интервюта. Моят въпрос към вас е: как възприемате тезата, че твореца през целия си живот има една тема в изкуството? Съгласен ли сте с това? Да. Човек не може, който ми каже, че ето той актьор така се е превъплотил, такова нещо е направил, че просто не мога да го познаеш. Даже великият Лоренс Оливие не можеше да постигне това. Всеки изхожда от себе си. Всеки изхожда от една тема, която има и която преследва всички свои роли. Темата на Дон Кихот, особено всички тези роли, които съм играл напоследък, прозира във всяка роля. Няма роля, в която даже на убиец да играеш убиец или крадец, защото никой не се ражда убиец или крадец. Човек става убиец или крадец благодарение на обстоятелствата, които се сичат край него и на средата, в която живее. И затова смятам, че това нещо ще продължи до края на моето творчество и винаги съм търсил Дон Кихотовско и в най-големия звяр, който съм играл, даже в Ричард Трети. Доколкото знам, в ония първи години на професионалното ви, така, първите ви стъпки, особено голяма роля изиграват професионалния ви човешки контакт с Константин Кисимов и с руски актьор и режисьор Борис Бабочкин, който всъщност пръв прозира и ви предсказва голямо бъдеще. Как гледате на тези хора днес? Аз мога да ви кажа, че благодарение на Бабочкин аз се осъществих като актьор. Просто се наложих като актьор, защото моят професор Сърчеджиев, не искам да говоря нищо лошо за него, той беше един великолепен човек, но той много се дразнеше, че аз се занимавам и с физкултура. Непрекъснато занимавам физкултура, спортувам. Даже ме вика: вижка, моето момче, или артист, или спортист. Те работи не можеш да. Бръмна от цялата академия, водиш ги по ски, не знам какъв е. Един си чупил крака, друг си чупил главата. Викам, и това е риска на професията, другар Сърчеджиев. Но аз смятам, че един актьор разполага с един инструмент, тялото му. И този инструмент, ако не е в кондиция, ако този инструмент не дава верни тонове, той не може да издържи на сцената.
На сцената трябва джигер, както казват, и мощ, физическа мощ. Както Лоренс Оливие искал да изиграе Титандроник и сър Джон Гилгут му казал: моето момче, никой не може да изиграе Титандроник, ако всеки ден не търчиш около оборите си и ревеш като бик. Тоест, кондицията е безкрайно необходима за един актьор. Ти няма да ми говориш, така както гледам, аз им преди, че аз късах много хора, ако ти не продължаваш така, ще скъсам и тебе. Слава Богу, дойде този великолепен Бабочкин. Какво му направих впечатление, не знам, аз рецитирах стихове за съветския паспорт, но аз мразя рецитация, помпозната рецитация, да човек да трещи, да вика, да кряка. Тогава за мен не е рецитация. Аз желая философията на произведението да стигне до зрителя много директно, много непосредствено. Мелаим, както казват. И така рецитирах и стихове за съветски паспорт. Той остана с отворена уста. Така цялата зала умираше от смях. Той се обърна и вика: защо се смеете? Той вика: ми така ли се рецитира? Той вика: да. Оказва се, че може и така. Да. Кой ще постави Камения гост? Това момче трябва да изиграе Дон Хуан. Аз се сега шашнах. Една режисьорка от нашата, Илияна Пенчева, Бог да я прости, веднага: да, тогава аз ще... Веднага след 15 дни искам да видя генералната репетиция. Веднага направихме, намерихме, разпределихме ролите и мога да ви кажа, че пак благодаря на моята кондиция, защото имаше много сцени с дуели, много сцени с преследвания. Ние направихме едни разкошни дуели. Той спектакъл, който направихме на държавния мой изпит Камения гост, беше едно събитие, което и до днес се помни от старите артисти от Народния театър. Това беше действително едно събитие. 10 години по-късно Боян Дановски го препостави в Младежкия театър, но не беше това. Нямаше го младежкия жар, нямаше го ентусиазма, нямаше го тая първичност, която ние играхме като студенти. Хора дойдоха и гледаха: Коста, много добре, страшен актьор си вече, но първото, вика, беше невероятно. Да. Искате да свирите на мен. Държите се, сякаш познавате всички дупчици на ума и на сърцето ми. Искате да изтръгнете скрития звук на тайната ми, да ме просвирите от най-ниската до най-високата ми нота? Не. За какъвто щете инструмент ме смятайте. Може да ме разстроите, но не и да свирите на мен. Последна стража,
В предаването Монолог за двама, което слушате в момента, разговаряме с актьора Коста Цонев. Бих искала да се върнем години назад към детството ви. Вие споменахте някои неща, но все пак така да поговорим за майка ви, за която казвате, че била много жизнерадостна и лъчезарна, за баща ви, за чийто силен дух, братята ви, а и магията на театъра и киното. Знам, че много сте бягал, за да ходите на кино в детството си. Това е магията, може би, на едно средно, добро, не толкова заможно българско семейство. Магията на семейното огнище, магията на любовта в семейството, магията на обичта към майката и бащата. Тая магия, която днес е пренебрегната, защото в повечето случаи неща, които спътстват хората. И затова, даже и затова престъпленията стават толкова много. Затова и малолетната престъпност е толкова развита. Затова, че няма тази магия на домашното огнище, на домашната любов. Ние така бяхме възпитани, бяхме 3 деца. Баща ми беше бояджия, майка ми домакиня. Свързвахме двата края. Най-голямата ни радост беше вечерта, като пристигне баща ми с една любеница подмишница, с една турбичка пълна с мешено, както му казвахме. От Христо до Козанов имаше един велик саламджия, който правеше най-хубавите салами в София, даже в България, даже в Европа. И това е салам с хубав хляб и с динята беше една разкошна вечеря, една голяма радост. Верно, след това, след години се разпръснахме. Един ми брат замина за Германия, другият ми брат отиде в военното училище, по това време почина баща ми. Но това, което съм научил от моят баща и моята майка, е, че винаги да посрещам нещастието с песен на уста. Баща ми се събуждаше винаги с песен, с така ледонка престилки. А майка ми, ако се скарат нещо, баща ми иска да се скара, защото случва се да се скарат нещо, веднага излизаше на двора и почваше уж да просва някъде и пееше колкото и глас държи, всякакви гръцки песни, които знае. Това нещо ме може би възпитало, може би е генна програма, затова аз обичам много да пея. Нещото, което просто не ми беше приятно, е това, че всяка неделя сутрин, понеже байки беше много набожна, ме водеше на черква. И аз трябваше всяка сутрин, неделя да хода на черква, докато децата играеха на топка, играеха на топчета, играеха на шици, играеха на челик. Аз трябваше да хода в черквата, да слушам песните на поповете и на бабичките там, да пея в бабешкия хор, понеже има хубаво гласче. А в мемуарите ми, точно как съм го развил това гласче, е писано много добре. Затова няма да го изказвам сега. И просто възневидях черквата. И когато на след 9 септември неделя викам: мамо, айде да отидем на черква, тя вика: няма, със сълзи на очи, няма вече да ходим на черква. Едно такова спонтанно ура се изтръгна от градите ви, че няма да хода вече на черква. След време обаче разбрах каква е работата. Когато брат ми каза на майка ми, че искам да кандидатствам, видиш, майка ми възмутена изкреща: аз циркаджия в моя дом не искам. И след това разбрах, че тя искала да направи поп. Искал да направи свещеник. Боже Господи, аз изпаднах в ужас. Брат ми убеди, че театър фактически произлежда от черквата. Мистериите, мираклите вика: това са от черквата. Значи няма разлика. Актьор или поп се е тая. И след време, като станах по-известен актьор, казах на майка, питах майка ми, вика: мамо, сега доволен ли си? Ето всичките казват: ето какъв добър син имаш, какъв добър актьор е синът ти. Не си ли доволна? Доволна съм, бе, мама. Ама сега, ако беше поп, щеш да бъдеш владик. Да. Това беше за моето отношение към майка ми. Тя беше една много добра, много мила. Баща ми верно почина млад, 52 годишен, и нямам много спомени, освен тая диня, която носеше под мишница, и това хубаво ядене, което ядяхме, защото аз бях 14 години и той почина. Това знам от моите родители и всичко това, което съм учил от моите родители, се мъчех да възпитавам и моите деца по този начин. Затова предполагам, че горе-долу са станали добри граждани. Да, аз може би трябва да обясня за слушателите, че господин Цонев чукна на дърво на нашата маса.
Как си обяснявате факта, че много често хората, на които сме правили добро, не могат да ни простят, че сме имали тази възможност? На което? Хората, на които сме правили добро, да, не могат да ни простят, че сме имали тази възможност да им направим добро. Това е нещото, което никой не може да се обясня. Много от повечето случаи, когато съм правил добро, са ме отвръщали с зло. Да, мене ме наведе на този въпрос именно едно изказване ваше в едно ваше интервю, че да. Това е нещо ме са ви отвръщали с зло. Не знам от това, че те хора не са имали възможност да преодолеят своето нещастие и благодарение на това, че аз съм им помогнал и това, че те не са се умели сами да го направят, може би е предизвикало някаква ненавист към мен. Той всичко може, а ние нищо не може да направим. Може би оттам идва тая неща, а може би от хубавата българска черта да си завиждаме неуморно другари. Да, на устата ми беше да попитам всъщност това. Според вас българска черта ли е или е някакво общо човешко наклонност? Не знам, това е общо човешко. Явно това е в генната програма на човека, но по-интелигентните хора успяват. Аз също съм завистлив. Аз завиждам със страшна сила, но успявам вътре да пределя. Викам, за какво сега завиждаш? Нито ти е взел хляба, нито не... и ти можеш да го направиш каквото си искаш. Нека па той да ти завижда. Това е характерен, че зависи как можеш да озаптиш това желание да направиш, след като завиждаш, да направиш зло. Хазартен тип човек ли сте? Всъщност това, което ме кара да ви задам този въпрос е, че в много интервюта споделяте, че преди години сте решили от няколкото си приятелки да останете с тази, която първа ви напише в Австралия писмо, вашата сегашна съпруга. Да. Затова питам, хазартен тип човек ли сте? Имах такива случаи в моя живот, че по едно време се здобих с, дето казват, 5 момичета. И бях вече на границата на нещото, което се нарича, че ето ти си вече човек на възраст, трябва рано или късно да се задумиш. Ето, децата ти си пораснаха, децата си взеха, всеки си взе пътя, ти остава сам. На стари години човек трябва да има другара около себе си. И така, като заминах за Австралия, първият път при моя брат, си казах, няма, защото мама ми е казала, сине, какво ти е писано, това ще стане. И затова викам, ще отида там и от която получа първо писмо, тя ще бъде. И действително получих от моята мила съпруга Ели писмо. И викам, браво, Ели, веднага и писах, ти си най-доброто момиче, ти си най, като се върна, аз съм твой. И действително не съм сбъркал, защото имам една много гадна, невероятна интуиция, която може би ми е помагала в много случаи. Аз усещам нещата как се развият. Не мога да се паникосам нито от пожар, нито от земетресение, нито от бомбардировка. Защото може би тези бомбардировки на София са ме калили, край мене са падали шрапнели, падала е бомба на 200 метра пред мене, фръляла ме на 10 метра и след като чуех, че някъде бомбардират нещо и казват, че хората се страхуват и викам глупости. Те не са преживели това, което аз съм преживял. Защото бомбардировките на София беше нещо невероятно. Повечето хора се изселиха, но аз не можех да мръдна от Красно село. Нали, трябва да пари за тази работа. И къде да отида? Нямаше къде да отида. И затова съм си останал в София и затова всичко това, което съм добил, защото един човек става мъдър с годините. Това, което става около него, това, което преодолява. И тая моя интуиция ми е помагала много пъти да преодоляя тези неща. А интуицията според мен е жизнен опит. Дълъг жизнен опит. Тоест, вие сте хазартен само когато се опрете на интуицията си. Да, не съм бъркал никога. Най-глобалните неща в моя живот, аз съм ги решавал тотално, от раз. Да бъде или черно, или червено. Черно. Значи сте и човек на риска? Не обичам да рискувам. Тоест, това, което съм решил, е плод на дълги изследвания, на проверки, и викам, значи, това е нещо, което ще му прави. Другото не.
Другото е по-съблазнително, другото е по-интересно. Примерно, една от любимите ми беше една разкошна дама. Тя е толкова хубава беше, толкова разкошна, толкова млада, толкова невероятна. Аз си казах: Коста, на тези години това момиче няма да бъде само твое. Помисли малко. Да, мисля, че дори се сещам за коя става дума, но един последен въпрос. Любовта е тази, която разделя човека от животното. Това са ваши думи. Вашата рецепта за любов, за сбогуване? Аз смятам, че за любовта не е необходима рецепта, защото вътре да се казва... Това е вашето разбиране за любов. Да, за разбирането ми е това, че любовта е тази... Един беше казал, че красотата ще спаси света. Да. Аз смятам, че любовта ще спаси света. Свързана с любовта, с красотата. Защо? Защото всеки, като си припомня, когато е бил влюбен, знае какви чувства го обзема. Знае, че сутрин той се ражда като човек, който иска да полети. Той се радва и на слънцето, радва се и на тревичките, радва се и на птиченцата, радва се на всяка жива твар, радва се на всичко около него, не се дразни. Той му се иска да пее, да лети. И ако всеки е обзет с такова чувство, аз смятам, че нито ще има войни, нито ще има убийства, нито ще има раздори. Ако всеки е влюбен. Ако всеки е влюбен, но може би така, в днешно време любовта стана доста непостоянна. Непостоянна е, защото ние си я направихме такава. Обикновено хората, социалните взаимоотношения са много сложни и когато човек не се умее не да се нагласи, не да се нагоди, а да направи нещата удобни за него, изпада в невероятни неща. Много пъти българина няма покритие на своите желания. Много пъти. И там идват едни страдания, там идват едни престъпления, там идват едни убийства. Да. За съжаление. Да, но мен все пак ми се иска да свършим така с оптимизма на разговора с любовта. Да. И затова мисля да завършим именно с това, че все пак всичко е любов и с вашето пожелание да бъдем влюбени. Любовта е нещото, което примерно на мен сега, понеже аз съм обграден от невероятна любов от моята мила съпруга, от моите мили кучета, от страшната ми неверна котка, която колкото е неверна, колкото е самостоятелна, толкова е любвеобилна, толкова много му обича. Всичко това, което му гражда, ми дава сили, дава ми енергия, дава ми воля, дава ми страст да живея и го пожелавам на всички. Ами, благодаря. С това предаването "Монолог за двама" завършвам. Още веднъж много ви благодаря, господин Цонев, за разговора. Съжалявам, че разговорът беше толкова кратък, защото аз имах да говоря още поне 2-3 часа. Съжалявам и аз имах да питам още 2-3 часа. Но може би някой друг път отново ще се съгласите да гостувате в "Монолог за двама". Желая ви от сърце много здраве и нови роли и успех на книгата. И нека наистина всичко да бъде любов. Благодаря и на вас, скъпи слушатели, че бяхте с нас в този късен следобед. Музикалният редактор и звукорежисьор Стоян Денчев ще продължи да избира музиката за вас, а от мен Даниела Стрелкова до чуване до следващия понеделник с пожелания за сбъднати мечти.